Вижте до какъв източен вятър. Максимални температури между 24 и 29 градуса, за района на София около 24. По Черноморието ще има разкъсана облачност, намаляваща и до слънчево време. Ще бъде слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Максималните температури там ще са 25-27 градуса. Температурата на морската вода по крайбрежието е 24-25 градуса. Ще бъде 2 градуса. Ще бъде 2 градуса.